Здравейте, работчета, аз съм Ролтик и само ще ви кажа да цъкате на всички реклами под клиповете ми. Защото аз така печеля пари и като печели тези пари ще мога да си купувам много повече игри, айтеми и вижте гледате клипове на много по-разнообразни игри и по-разнообразни айтеми. Така че кликайте върху рекламите и до скоро.